Здравейте в неделният ден, днес е неделя и времето е супер слънчево, прекрасно и така. Тук съм бях при Леви да изнеса някакви неща, а сега отивам до работите ми, особено магазина и до книжарницата, ако работи, и така да слуша някои неща на куп, които трябва да ги слушам. Така че приятно гледане от мен. Хайде! После ще се включим после пак. Добро утро от вторник. Вторник сутрин, часът е 7:52. Това е пластик. Ето така изглежда. Сега да се оформим косата и след това започваме с лицето. Да, 8 часа щом почва един докторски филм. Но след малко ще тръгвам, така само да ти видя какво ми трябва. Трябва ми това. Трябва ми това. Така. Започвам. В момент с... Секунда, че нещо не мога да монтирам. Мисля, че така е добре. А иначе вижте с каква днеска съм.